Пей ни, разбуждай ни с гласно щурче, наше училищно мило звънче. Есене, есене вече дошла, слизнали жерави с бяла мъгла. Радостно викат децата навън, лей като ручейче сребърен звън, че за големи дела и мечти класните стаи отварят врати. Лятото премина, дойде есента, утрото с усмивка поздрави света. Училищен звънец, децата зове, чуват се навън вики смехове. По улиците бързат весели деца и радостно топкат малките сърца. И скоро като кошер си работни пчелици, ще гърми школото пълно с ученици. Уважаеми учители, родители и съученици, приятно ми е да представя гостя на нашето тържество, госпожа Марияна Павлова, председател на Общинския съвет за народна просвета. На 2011-2012 година ще открие с кратко слово госпожа Искра Маркова, директор на нашето училище. Добър ден! Честит 15 септември! Безспорно най-вълнуващият ден за българското училище. Първият ден на новата 2011-2012 година. Днес е вашият ден, скъпи учители, ученици, родители. Днес е денят на децата, на родителите и на нашият спомен. Естествено, най-притеснени, най-развълнувани, с най-трепетно очакване са дечицата от подготвителната ни група и нашите първолаци, децата, които за пръв път ще прекрачат прага на училището, за пръв път ще чуят училищният звънец. Не по-малко притеснени са и техните родители, защото те знаят, че ще се сблъскат с сериозните отговорности и изисквания на училището и на живота. Отговорности, уважаеми родители, които предполагат, и аз вярвам, че вие имате увереност в собствените си сили, за да бъдете достойна подкрепа на вашите деца. Задачата на българското училище днес е да подготви за живота личности, които умеят да общуват, да търсят и откриват сами, да се справят с проблеми в учебна и житейска ситуация. На добър час, мили деца, на добър час, скъпи родители, а на вас, пораснали вече ученици на Средно общообразователно училище Юрий Гагарин, искам да ви пожелая да бъдете малко по-дисциплинирани и моля ви, уважавайте